25 запалянковци бяха задържани на стадион. Те чупели седалки и хвърляли отломки по полицайите и играчите. При задържането един от запалянковците нападнал полицай. След срещата на площад Света Неделя 17-годишен пребил гражданин. Повечето от задържаните са криминално проявени, казаха за БНТ от полицията. В поделенията са прибирани и малолетни. И направиха погром, трибуните опустошиха, изпочупени седалки, бомбички безброй, чейката влизат малки и започва масов бой. Удраците побездели се нахвърлят и побитата свалели. Всичко тъйко е посъдът, а на пръснати глави битката са поводели и като животи са се разпилнели. Възгласи вандалите ликуват и са поздравте, стигат и радирате. Това е глобално насилие. Образи във врева, а битката се млати, битка истинска настава и огъва се кордона. Сектора гори и на стадиона всичко се руши, по земята се търкалят полицейски щемове, кървавени се въргалят и ранени венове. Хулиганите разряват жълто знамена, паника и ужасяват органите на реда. Възгласи вандалите ликуват и са поздравте, стигат и радирате. Това е свободно насилие. Хулиганите скандират, гледайки погрома, полицаите се спират, бе целият стадион, а ченгетата мълчат срещу разбития кордон. Седалки пак върчат, мокри светят в тъмнината, трибуните огряват и изстрелват се ракети и небето озаряват. Жалове се веят, знамена плюшнят, диви утраси копеят и седалките горят. Възгласи вандалите ликуват и са поздравте, стигат и радирате. Това е